Хало! Падаш, падаш! Дами и господа, здравейте и добре дошли в SkyWars. Това нещо не сме го играли от супер много време. Изобщо Minecraft не съм играл от супер много време. Напоследък играх игри като Need for Speed и главно The Last Leviathan и още. Също така и Star Citizen, така че има клипа на тези три игри. Но днес играем SkyWars. И тук има един много мазен гейм мод, който се казва Ranked. И искам да се опитам да направим нещо на него. Знам, че там има всякакви професионалисти, от които ще еде много повече направят на пастет. Но да искам да изпробвам този гейм мод. Пусна на някакъв странен мап, това мисля, че е нов мап. Също така има нови мапове, има нови китове. Или всъщност не съм сигурен за новите китове. Знам, че вие ще ми кажете в коментарите за какво точно става просто този гейм мод. Но не пускате с Iron Brony и всякакви други глупости. И вече се имаме диамантен честплейт. Тук долу трябва да има още неща. Нойс има. И това тук е диамантен народа, нали? Познам един PvP ресурс пак, който мисля, че се казва Капа. Капа ресурс пак. Мисля, че е на Хуауи. Да. Да. Да се тругаме диамантените бутуши. И сега да отидем да бием от репки. О, там виждаме една отрепка. Окей, тук трябва да се преслам, че им къде това островерино. Така, ела тук. Приятелю, комшо. О, тук има чест. Ха-ха. Protection 1. Ти да видиш. Никога няма да откача Protection 1. Имам малко потки. Така, нека сложим потките на хотбара. И амеро диаманче. Ти беше един добър диамант. Ще помня вечно. И ако мога се кача по тази стълба, нали? Няма никак да се сърдя. Окей. Скачваме се. Бавно, но славно. Виждаме една отрепка там среща. Нека да си сплашнем потката. Не знам колко човека има още. Обаче, сега ще едеш бой ти, приятелю. Ако мога да те ударя, нали, да стигна. О-оу. Тук стана мазно. Окей. Тук ще видя, че имам 17 души. Нека въртнем колелото на къци. И 2000 years later. Сериозно ли? Постоянно ми се падат монети от това тъпо нещо. Ти да видиш, тук може да се купуват ранг китове. Време е за трети рунд и също така разгадах как работи коин системата за тези китове. Трябва да съберем 15 000 кредита, с които може да си купим китове. И имаше един много интересен кит, който си харесах. Мисля, че беше Magician. Не знам, дава потки и още някакви работи. И си изкопаме диамантчетата. За малко помислих, че това нещо ще падне, това диамантерино. Така, сега може да направим каска, нали? Тук трябва да има още един чест. Не мисля, че съм обрал всички честове. Аха, ето го. Найс, диамантен меч, да вземем блокчета. И само мисля, че сме готови на острова. О, нямаме... Мамка му! Ами, аз съм обречен като цяло. Има две от трепки на средния остров, които са с почти пълен диамантен сет. Аз тук си стоя с моите айранки. И... Хало! Падаш! Бай-бай! И на тебе бай-бай! Бай-бай! Мисля, че победих. Победих ли? Искам да победя. Найс! Първата победа! Как ги избутах! Йее! Underdog-а побеждава тази игра. Аха. Аз съм професионалист. Никакъв underdog не съм аз. Пу-пу-пу-пап! Не знам какво беше това. Обаче, това е четвърта игра. И предната игра и аз печехме по някаква абсолютна случайност. И аз не знам как. Тъй като, ако трябва да се бия честно срещу нея, просто ще да бъда смелен. Ще да бъда направен на пастет. И аз изкопам тук диаманчета, както традицията повелява. И мисля, че има само 4 диаманта. Аз имам диаманта и не бутучи. Мамка му. Не мога да направя нищо. Да, добре, нека се преслам, че към ето този остров ето тук. Не мъци ли, ако обичаш, нали? Си имаме уважение на сега. Човек не се стреля в гръб. Не събира и тези честове. О, тук има яйца, има всякакви работи. Интересното в този мап, който виждам сега, е, че той... Не, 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 не!
Ще ме бите ли, бе? Ще ме бите ли, бе? И сега ще видите вие. Ще ви науча тук на урок. Сега, направим един меч. Знаете ли какво? Ще правим два меча. Добре, повече няма да направим два меча. На такива мапове, между другото е умно да се съберем всички работи и да се изнесем някъде към средата или някъде, защото просто слушайте ето такива работи и сега това поне ще бъде изнасилен ето тук в тая дупка. Ага. И дойде време за следващата игра. И между другото не знам защо ме пуска в такава клетка. Може ли да съм я спечели от някъде, знам ли. Сега. Нека изпробваме тази тактика да съберем всичко важно от ето тук. Примерно кофа, вода, блокове. Мамка му, нямам блокове. Пак се забавих да му се ревиш. Така просто трябва да се действа изключително бързо и всякът нямам блокове, какво правя? А? Какво да правя? И мисля, че не мога да скоча от никъде ето тук. Аха, тук би трябвало да мога да скоча, нали? Аха. Пожах! Не! Какъв си ти? Какъв си ти? Не. Добре, бях размазан. Защо в реалите има хора с фул енчантната диаманта на броня? Просто още от самото начало. Ако и този път ме избутате направо, не знам. Та, сега да видим всичко в честовете, да го взем много бързо и да отиваме към средата, защото няма време за губене. Така, сега, тук има работи, тук има още работи. Има работи навсякъде. Сложим всичко най-важно, така, и тръгваме към средицата. Моля ти се, само не ме стреляй. Мили мой съседе! Нали, си имаме уважението, така, това... Това средата ли? Това не е средата, нали? Или това е средата? Сега, хапнем една ябълка. Ябълка! Да гризнем ябълка! И да убием това палещо нещо. Твоята кожа! Твоята кожа, немирна кожа! Че има ни отрепки? Този епизод бяхме палени, бяхме събарени, бяхме ритани, бяхме падали от мапа. Бяхме падали? Бяхме падани. Бяхме падани, добре. Бяхме падани, звучи добре. Сега, време да покажем тези отрепки. Кой шефа ето тук? Сложим всички професионални работи. Професионал работи. Тук взех всичко, нали? Добре, ходете към шиманата среда. Аз и сега ще дойде и ще ви разкажа играта на вас. Обаче, първо ще оставя да се побиете малко така. Ще устрелям с нежни топки. Ага. Как успях да го пропусна пак това? Шибани отрепки. Добре, стреляй, заповядай, ха-ха, нещо няма да ме направиш, ха-ха. Мисля, че останаха само и тези отрепки, нали? А не, има още една отрепка, дете, долу някъде. Той е горе на 6 сърца, ако мога да го бутна и сега, с супер MLG снежната топка и да падне долу да се размаже, това ще бъде много епично. Ма най-вероятно няма да стане. Затова, трябва да пристъпим към средата, да вземем, да предприемем спешни мерки. И всякакви работи. Скачим ето тука. И те отрепки сега се бият, нали? My kill, bitch! Дай сега, ела тука. Аха, аха, ела, ела. О, не, това е матера, не, не. Това трябваше да бъде моята игра. Дами и господа, това ще бъде всичко от мен за този епизод. Ако те ви е харесал, знаете какво направите. Запалете този лайк бутон, ако искате още Майнкрафт. Нека да стигнем 500 харесвания и ще се разцепим от Майнкрафт като доброто старо време. Това беше всичко от мен и ще се радвам да се видим и следващия път. Чао!